Хера пак се побърка. Ето че най-после дойде и моментът за Дорос. Толкова много мрънкахте за този втори епизод. Та, ето го и него. Предният събра цели 100 000 гледания и 4800 лайка. Така че, ако искате в следващите 7 дни отново да има епизод, искам на този да сте щупили много тежко лайк бутона и да сме минали 5000 лайка. Също така, ако сте нови в канала или просто гледате и не сте се абонирали, направете го. Остават ни 130 човека до 495 000. А искам да настъпим максимално гъста, за да може до другият месец по това време горе-долу да сме ги направили почти 500 000. Защо тогава ли? Ще разберете. Някои от вас даже вече знаят, които са идвали на лайфовете. А като стана дума за тях, днес в 18.00 ще бъда нажило в канала за стримове. Линкче към него, разбира се, ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чакай да купа ли нещо, Инди? А, локпик купи, да. Чиперс, мога само и по един да купа, нали? Давай. Мога всичко по едно, ами ще взема и витамини. Ай, това е бустване за скорост. Аз между другото не знам дали го купих. Чакай малко. А не, ма. Взема ли витамини? Айде да, брат. Ма да взема ли витамини за библиотеката, да мога не. Да бегам от лошите? Ма аз не мога още да си го по библиотеката. Преди път беше съвсем навързил. Пристигнахме в хотел Трансилвания. И сега, чакаме... Как се казваш оня вампира? Дракула. О, да. И двамата трябва да събираме пари за този път, за да не стане лошо. Ами, да. Трябва да съберем всяка една възможна стотинчица. Тишко обрах. Видях, усетих. Е, ама сега този шкаф ще е за мене, не го пипай. Да, ама сега ще е за мен. О, кюлчета, 110. Пусти събрах 250. Разбира се, че на цели шай вързаля, бе. Стотинка намерих. Браво, богаташ. Куфарче. Няма ли на земята някоя кюлче? Ами, сега не. Айде, пета стая. Толкова свикнах с тия стаи, че все едно съм си у нас. О, той стотинка. Майстора ви беше свикнал да живее у вас, когато ви прави 5 месеца ремонта. Аз го виждам повече от колкото наш. Ама, гледай го как наго идва. Добре, останам ти го този, аз ти имам за това. Може ли да има килче? Не, разбира се, че няма. О, куфърче! Василия, изпуснахме една врата. С интереси работи вътре. Това куфърче миска, обаче... Отварям куфъра. Еми, аре, аз ще го отворя. И на мен ми иска. После ще купим още един локпик, защото... О, да. Килчета! Леле, 370! Леле, много килчета! 270 пари. Аз съм с 370. Е, да, ама добре ти беше добре да получи преди. Реално, за онази тайна стая, за която хората ми казаха, ще ни трябват два шперца. Така че, хубаво е да съберем пари и за шперцове, и за... Оле, трябваше май един да ги използва. Той беше 250 ключа, нали? Аз вече имам за него, така че само за шперцове ми трябва. Да, да, аз имам. Значи винаги трябва да почваме с шперцове, което е лесно. Винаги с шперц, обаче по-хубаво само един да ги хъби. Май. Не всъщност може и двамата. Трябва да споделим кутиите първите, за да може двамата да имаме пари. Така, аз вече съм с 405. Ти много как бързиш. Бе? Тук има много стаи. Чакай, ето тук има ключ. Събери парите. Отварям стаята за напред. Добре. Мига, да. Мига, и вече бързо. Не, аз по друг начин ще се скрия. Легото? Не, ей така. Готово. Не се крик никъде. Всичко е тъмно, нищо не виждам. Това е лошо. Получих нов ачивмент. Васе? Да. Хайде идвай. Напред. Чакай, той има доста пари тук да събираме. Бе, събирай си ги, ми е твърде тъмно, за да се занимавам това. Да о, добре, изчакай ме. Жена. Не, че бързаше да отвориш. Разбира се, че няма ни. Ми да, защото не вярвах, че на 13-та стадия, на която сме ние. Да, 13 сме били, че ще идва. Така. Чудовище. Вече съм няма с 480. Внимавай, тук свети. А, ох. Помислих си, че това, не, всичко чудовището с очите. Запалка. Не ми пука. Дават ми парите. Няма пари. Няма пари, бе. Бедна държава. Ключ трябва да вземеш. Ох, тази запалка пак е втора употреба, брат. Не е чисто нова. И при мен е също. Това преди не беше така. Да, паричики. Намерих ключа. Айде, монстъра отварачката му викали. Цък. Ох, тъмна. Давай напред.
О, ми пусна, пусна ми, ето го, ето го. Здравей. Браво, бе. То ти си по-страшен от него, бих казал. Ми да, то си направо лицето, не знам. Аз съм буквално в три глави. Как ти помазно. Ми не, в момента си с една глава, нали знаеш? А при тебе с една глава ли съм? Да. Чакай, бе. С една глава си нещо... Труповете ми, като умра и като те гледам, тебе те спектейтвам, имам три глави. Е, значи само ти си го виждаш. При мене си с забравка, като арабин. Айди се на втория рафт има. Дай ми ги. Стой на тук, има още един. Бе, вани се. Я да видя тука. А това не се отваря, опа. Гледай го как избързам и зерника. Кво стана? Разбира се, ръшен, за да взема всичко аз. Усетих. Нямаше нищо. Винаги когато аз ръшен напред, няма нищо. Ела, една стотинка, брутално. Аз съм със 500 почти. Тука ще има килчи. Да, кил на хуй. Я да видя. А, ръшваме. А, това падна, what? Да, трябва да слезем да намерим ручката. Не, ето, да. Намерих, намерих, намерих. А то тук си е пъти, ето. Пари, пари. Как ги намираш фейк парите, бе, аз намирам една стотинка само. Уби ме! И мене! Какво? Кога? За да ми даде... А, не гледай! Погледнах. Ма то дори не се е появил нищо, то няма нищо. Чакай долу да лутне. Няма надолу, давай напред. Има, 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 чакай. А, влизай, влизай! Е, шитър такъв. Тук има един! Влизай! Бъди, не се да скрием, бе! Влизай! Влезме. Брат, аз отидах напред, защото ще ключи. Така, тук давайте, ще е хубаво. Давайте да парите, давайте парите, давайте парите. Няма пари. Защо все едно някакъв брат близнак ходи до рамото ми? Поста тука. Не знам. Давай напред, няма нищо тука. Чай да се оглеждам за... Охо, тук имам много врати. Би ли ми съснал да знам, че си тук? Не се съснал. Айде, де! О, тука ще има много със сигурност. Не бе, не влизай под леглото, бе, шишмурук! Добре, хилнах се малко. Къде си, бе? Съседната стая до тебе събира парите. Ох, не е куча. Брат, взех една стотинка! Колко пари имаш общо? О, още един хил! Колко пари имаш общо? 315 имам. Ти? 440. А, не изоставам толкова много. Е, пак под леглото влезна, бе, дебелак такъв. Как се шмуднал долу въобще? Ба, че ще това легло, защо? Кво? What? Каза нещо, че идва. Да! Нищо не чуби се! То не идва вече, като се отвори остата, айде. Седна стая да лутем. Айде, с колко пара си викаш? 480. Аз съм 430. Ти съхни тъпата. О, тук има нещо светещо надолу. Да, трябва ни ключ. Намери го. Всички пари са за мен, всички пари са за мен. То няма. Запалка си намерих, има запалка. Не ми запалка. Е, аз имам, айди идвай. Отварям вратата. Чакай, бъгнах, бе. Чугун му стия. Нещо, нещо скърца. Главата ти скърца, да. Отвънка. Ме видиш, ще набуча ключа в газа. Ще го завърта и ще видиш какво ще ти стане. Добре, тук няма нищо. Свещ, свещ. Това е добре. А, нещо се щупи. Спри да гориш. Тя гори ли в съседната ми ръка, не? Супер. Не, изгасна. Айде, свещичка. Брат, ама не ми пипай шкафовете! Не са твои. Това падна! Ох. Слизам надолу. Това е от тя гадните. А, чак. Идва, идва, идва! Да, знам, влизай! Къде има, бе, брат, за влизане? Едно има за влизане! Не знам, да, бе! Ей! Това са очите! Да, очите. Ох, изкарам я къл! Бавно развиващи създания такива.
Нема пари, нема пари, къде са пари, те закрити, няма да... О, това вече е той. Чакай, стой близо, стой близо. Не, очица май. Чакай, ето го. Пишко, пишко. Ай напред. Еми, няма. Мустере! Шкаф, шкаф, шкаф! Бързо! Ига, чувам го. Той е зелен. Не, не е зелен. Сигурен съм, сигурен съм. Не, по друг начин звучи. Не. Много сини ми стават, искам зелен. Той е черен, как е син? Читър такъв изпусна килчета с диаманти. 240 пари от нищото. Ти не се сещаш да гледаш отгоре над шкафовете. А, моля? От кога? А, винаги. Леле, пак! Какво се прошва ега? Кво? 3-6-та стая стигнахме, нали? Сега ще ти кажа просто. Няма как да разбереш. Чакай, 3-6-та е. Сигурен съм. Много си сигурен. Сега и на теб ти трябва да си учи читър. Идвай тука. Брат, хем ги броях! Ай, ей, са е, 30... Оооо, кюлче, кюлче, магната, дигай, напипай ми! Дигай! Малко беше, малко беше. Аз ще го лутна това, какво си мислиш? Аз ще го лутна преди да избягам от това. Сигурно ще има някакви скъпоценности, за да е толкова. Хайде, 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 дай ми, дай ми време да лутна! Не! Няма време да лутне, помощ! Това сега ще умре. Тво става, що всичко е червено? Мама мия! Клан съм за тебе и така как търпиш пред. Аре ти отваряш пълзи, като тук отваряш тай. Макиле! Що не ми каза, бе? Затвай, дай, бе, ще бъде добре, бе! Що не каза, бе? Ти глух ли си казах? Ти каза, да, това чу. Умря ли? Бана, бе, боже това. Ало! Ало, да. Умря ли? Отвъдното сме, да, кажи. Ау, нищо, аз ще спечеля за теб. Защо се върнах да лутне, нямаше нищо на всичкото отгоре в чекмеджето. Ами, ти си нагъл. Ми да, защото ме водеше по пари. А. Зависта е лошо нещо. Така. Еми, готово, стигнах до боса. Айде, ти ще се справиш. Боса на кокоса. И без това не ти трябва. Може да вземеш бележката, не е. Ама как мога да виждам без да имам тия неща по мене? О, пари, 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 пари. Пари, пари, пари. Така съм на фул хелт. Ама това не е добра идея. Еми, айде, почваме. Ти почваш. Аз ще те гледам. Този дали ще е по-трудно, защото за една седмица са буснали много трудно стана това. Нали? Ех, не е много бусната, да, аз по-скоро се самоубих, защото исках пари, ама как ти да е. Този е бавен. Но силичкото със сигурност е трудно. Тропка, тропка, бавно. Треп, треп, трепи, трепи. Как, колко? Че, една книжка си намерил съм. Три. Две? Как бе, при мен са две. Аз сега станаха три. Да, защото не ги обновяваше. Така. Здравей, здравей, геврек малък. Не, не пипвай там. Спокойно, бе. Ало, точно не завикам тебе. Щупен бут. От другата страна е. Да. Гледай го са, бе, кашкавал мръсен. То много често са го направили да се качва горе. Много е тъп. То горе много голямо, между другото. Аз си мислих, че е по-малко. И не знам защо са блокирали единия изход. Така. Не това, бе. Монстър, ти трябва ми записваш кода. Чакай, изотварям си гуглето. Кажи. Какво да пиши? Чакай. Не, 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 не
Значи петоъгълник на първо място нямам го, второ място кръг нямам го. Четвъртата цифра ми е 4. Запиши я. 4-4. И това е, аз нямам други. Трябва да се кача горе, за да ги взема. И добре. А, не, имам триъгълник. Третата ми е... Третата ми е 9. Трета 9. 9-4. И още 3 ми остават. Първо, второ... Така, звезда. Нямам звезда. Е, пенцип ли риса на кола? Да. Мале, къде бе? Кръг получи... двойка. Май ги взех всичките. Така, петоъгълник! Или това е шестоъгълник, не знам. 6, започва с 6. Първо 6. Чакай. 6. 2, 9, 4, 4. 6, 2, 9, 4, 4. 6, 2, 9, 4, 4. 6, 2, 9... 6, 2, 9, 4, 4. Готово. Готово, изи. Ай, чао. Колко е лесно, когато ти го правиш. Нали? Оооо, 780 изведнъж. Ще можеш да ме съживиш. 52. Така. Съживи ме. Не, нямам втори живот. Как бе, нали каза, че има? Няма. Вземи ключа. Така, ключа взимам. И шперцове ми трябва още. Запалка си имам, това е. Готов съм. Лутни шкафовете. Няма нищо, продължаваме. А, още сперцове! Сперц. Това е хубаво, че има други дропове. Получи нещо бяло с жълто отстрани. Какво беше това? Тука е драскано обаче. Трябва да намеря тайния шкаф. Така, 54. Тука няма смисъл да включвам каквото и да било, освен да се оглежда май. Оле, нещо се счупи. Мале. Зад някакъв гардероб може да има тайна врата, ти викаш си я намерил. Ало, тук съм. Бях си мютно. Зад някакъв гардероб има тайна врата, ти как си я намерил? Мислиш, че помня. Влизай, да знам. 56-та, така. Раз нещо. Видуши ги тия. О, трябва да е близо. Не виждам нищо, само се чупа нещата. Моля! 57. Плаша се! Ти като го видиш, мисля, че ще разбереш. 58. Доста бързо минавам стаите и се доближавам до стотната. 59. Така... Защото стотната вече ти е най-малкият проблем. Силе картините, брат. Чакай малко, бе! Дезориентирах се. Дънгара. А, не е кръглата картина. А, тук има отопили в този гъв, боже. Така, готово. Номер 60. Бе, не вървиш много бързо, да ти кажа. Особено сега ще стане още по-бавно. 61. О, не. Сам е много притеснено. Така. А да избереш едно двете ми, да се надяваме, че е тук. Аз в тъмното виждам по-добре от тебе. И около тебе. Ето я. Ето я, да. Нали как хуяна се вързалия. Вързалия Shadow Flex. Не ми пцъткай, защото ще ти чупа главата, чукчи си ти. 62. Ключ. Нещо думна много тежко. Да, знам. Взех ключа. Наве ми се ходи до туалетна. Нема да пикаеш сега. 63. Аре де.
пучка и ключето. Айде, мига. Той е зеления 100%. Не е зеления, Тико. Чакай малко. Не е зеления. Не ги ли научи? Аз не ги чувам, бе. Ами увеличи си играта. Не ми трябва. То пъскаш тя твърде си, ме я рейпва всеки път като такова. Тя па съм ултих. Това е фейк стаята. И, само като до тебе ги чувам. Трябва ми нова запалка. Тази е към края. Ми може би излез преди да ползваш. 64. Чули го? Чу го, ама няма да идва нещо. Просто е така да те стрес. 65. Чуваш и тропкането. Чух! Аз май пропуснах онази врата, обаче, не знам. 66. Мигна. А, това ето тук трябва да е. Никой няма за да дойде. За тебе трябва да е някъде. Има ли? А, виждам я. Вляво. Аха! Я да видим какво остава тук. Влизи. What? Пари. Има писмо на... Много пари. А, растение! Поправи то. Ето! Има под растението, има нещо. Даваме бонус живот! Има пари под растението. Е, една стотинка е. Вземи я. Готово, здравей, очо. Това май беше най-ужасното нещо, което си купувал някога. Това беше безполезно. Напротив, дава ми повече хелт. Да, понеже като те ванш отне боса накрая ти трябва хилт. Не, това ми дава втори живот също. А ти за това си говорил, че ти дава втори живот. Така поне разбрах хората в чата. Аз викам, че може да избереш дали да се живиш някой. Не. Така поне казаха в коментарите, така 67-ма стая. А, ученците. Абе, това свършва, чакай малко. Опа, доста пари награйндих. 850-58. Те ученца го гърмят като пуканки. Нали? О, 69-та стая ще бъде тоя. Не. 70-та? Една запалка аз купя. Аха, 70-та, добре. Айде, време е да тичкаме. Да. Имам speed boost, мисля да го използвам. Или не сега. Хубавото за теб е, че няма шкаф, който да те бейтне и да се набиеш в него. Айде, приятел, да те видим втори рунд. Ляво. Така. Ляво. Ясно. Сега е лесно. Ясно. Бая за войчета обаче ми даде. Е, ти го ми. Оп. Вау! Моля! Много е назад, спокойно. Сега те първо влезе. Ама са ли ми половината хелт? Кога побари се на огън, ли? Не знам. Това е това трябва 78. По принцип не ме пипат. Е, на 79-та съм. Пак ти учите, майна. Айде, нема запалки. Имам. Свърши газ, остана, няма да се справиш, ти ще умреш сега. Не ме кълни, бе! 81. Ама онази... Онзи тайн изход... А! Чакай малко! Това не е добре. Видях го. Чакай, че щях да умра. Някой ти чука на гардероба, Васе. Мъкни. Свещ. Я влез в чукащия гардероб. Нещо се щупи. Мъкни, защото нищо не виждам. Свеща е най-безполезната. Да. Не знаех. Никога не, не бях виждал свещ, освен днес. Ооо, ключ ми трябва. Ползваш, или? Имаш перцове. Чакай, ето го. Е, добре, не си заслужаваш и наистина. Не ми псът, кай бе! Де бе! Ако ти псът не на истина... А, между другото, чакай, забравих! Това цвете ме регенерира! На фул хелт съм! Не ми трябва хил! О, стабилно. Е, това е хубаво. А какво правим, ако и двамата го искаме? Ей, двамата го взимаме просто! А, това може по два пъти! О, вас не знаеш какво идва. Не знам какво идва. Аз мисля, че знаеш. Какво стана? Телепортирате, вот.
стана, бе? Какво стана? Хапчета! Отичаш, бе! Успокой се, изпускаш толкова много неща. Гони ме нещо! Няма. Брат, гони ме, умирам! Умрях! При мен нямаше абсолютно нищо за теб. Хаут! Какво прави това? Не знам, ама нещо лошо направи. You must run away from it! Че ти ще отспря да се оглежда в шкафовете и затова си умря. А, той скача пред мен, аз трябва да тичам назад! О боже! Еми, мозъка ми бъгна, брат! Ме ти не знаеш ли сега някога да се правиш? За първи път го срещам тоя пич на 85 да. Да, добавили са чудовище вече по-друг, със сигурност. Салам алейкум! Еми, тъй стана то! Това ново чудовище за първи път го виждам и за жалост не успях да го преодолея. Следващият път обаче обещавам, че ще се случи. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ще се видим утре. Бай-бай и до тогава!